Здравейте, приятели на моя канал. Тъй като има много запитвания и питания и хората искат да разберат някои неща, свързани с симптоми, принципи, защити от негативни енергии, реших да направя няколко клипа кратки и да обясня за принципите и въздействието на и въобще за негативната енергия, наречена магия. Всички сте запознати и знаете какво представлява черната магия. Тя е една злонамерена форма на магиосничество, много лоша, която се приема, че се използва за причиняване на злоба, на убийства, на тежки повреди, на болести, на загуби на любим човек и така. Но има видове, които причиняват поразяващи болки, безвидими телесни наранявания, и този вид се нарича, тя е една може би от най-тежките, вудо, която е използвана в средновековието и се описва под форма на ритуали, които целят много мощно отмъщение за пари и за власт. Само по себе си този принцип на работа не е нещо хубаво и това нещо не прощава на този, който го използва за зло. Не е хубаво. Много твърдят, че този, който прави тези неща, трябва да е подготвен, да му се върне тройно, четворно, десеторно, тъй като това може да се направи и по погрешка и да има, и дори да имате някакви добри и хубави намерения. Ако се опитате обаче да лекувате някой с тази форма на работа, без той да знае, без той да ви е позволил, то вие рискувате да раздразните самите магически и психически сили. Смята се, че черната магия или негативната енергия е по-мощна от добрата, но само ако се призове. Най-често това се намира има начини в много стари и древни и записани, забравени от хората езици, които се охраняват много строго, много жестоко, в много високи храмове. Няма да казвам къде, само ще кажа, че там езика, на който е писан, е санскрит. Най-много, или как да кажа, най-разпространено е вярването, че формата на магическото изкуство се владее най-добре от евреи и от араби. Използват се за различни цели, за, както казах преди малко, не искам да се повтарям, за зло. Някои мислят, че могат да я използват за добро, но зависи какъв е начина на работа и на боравене с нея. Нерядко в наши дни, сега, в времето, в което живеем, много хора искат да си отмъстят на този, който по някакъв начин или ги е обидил, или ги е наранил, или ги е накърнил, или чувства, или някакви права, или ги е засегнал с нещо, и опитват до различни магиоснически и магически средства и форми за наказания. Но най-често наказанията са доста по-тежки от провинението на самата жертва. Но отмъстителят, който действа на принципа всичко или нищо, както се казва, не е склонен на никакви компромиси и не може да бъде спрян. Но много хора или мнозина лекомислено предполагат или мислят или смятат, че могат да спретнат на някой нещо набързо, при това само по писмени инструкции или нещо четени от книги или от интернет или от някой, който е вещ,
но това не е безобидно занимание и трябва много да се внимава. Отмъстителят и отмъстения си плащат скъпо и прескъпо за тези неща. Затова моля всички вас, бъдете много внимателни какво правите.